записвате и да фотографирате. Нямате право. И вие го знаете много добре. Не, хайде да преговорим Конституцията на Република България, която оказва, че... Добре, нека само това да уточним, защото съм дошъл, нали става въпрос, за да запознаме гражданите на град Враца. Конституцията на Република България изрично казва... Ще ви помоля да спрете телефона, да не ме фотографирате. Госпожо, уведомявам ви, че правя такъв запис. Ще преустановя разговора. Добре, няма да ви филмирам. Добре, казахте. Добре, ето няма. Ще покажа документите. Показвайте си ги вкъщи. Кажете какво конкретно ви интересува и спрете телефона. Защото Топлофикация Враца не издава касови бележки. Господине... Не мислите ли, че трябва да дадете отговор пред обществото на град Враца? Вие сте голяма фирма, госпожо, не ви записвам. Господине, категорично не съм съгласна с това, което заявявате. Каквото имате като възражение, си го напишете. Ама вижте, ето го отговора от НАП Враца. В хода на проверката са установени нарушения на разпоредбата на закона за ДДС. Наредбата. Няма да водя спор с вас. Госпожо, призовавам ви за някакво отговорно поведение. Ама аз съм го написал. Ето, вие отговаряте. Изложете в писмена форма. Ама аз съм изложен. Ето, за отговора ви. желая. Защо изпускате нишката на въпроса, който е посочен в жалбата? Ма става въпрос за огромен обществен проблем. Може ли Топлофикация Враца при планови подмяна на топомерите да не издава касови бележки? Откъде на къде някакво лице, без значение физическо или юридическо, няма да поема съответната тежест в издръжката на обществото? Господине, вие може ли да кажете някоя дума? Вие мисля, че бехте точно, когато ми издадохте документите за това, където беха преправена датата на това, на топлинното ми счетоводство. Ето, виждате какво става. Естествено, не желаят да отговорят. Но въпросът стои, защото вижте какво пише тук, как изпускат нишката на проблема. Кога съм бил аз направил плащането? Ето, личните данни са скрити. Вижте какво казват. Така, сменени са 2 броя разпределители, който ви връчи монтажен лист за извършената услуга. Така да ще опускат момента, в който че аз съм тогава направил плащането. И на 25.7. на следващия ден, след личното ви явяване в отдел топлинно счетоводство, е издаден фискален бон за отразената услуга. Така да аз тогава платил ли съм? Дал ли съм пари в брой? И вижте, айде пак да прочетем отговора от НАП. Какво казват? В хода на проверката са установени нарушения на разпоредите на Закон за данък добавена стойност. И на наредба H18 от 13.12.2016 година за регистриране и отчитане на фискалните устройства за продажбите в търговските обекти, изискванията към софтуерите за управлението им и и изискванията към лицата, които извършват продажба чрез електронни магазини на Министерството на финансите. Какво правим? Значи нарушение на Закон за ДДС, наредба H18, продажба с софтуерите и управлението към електронен магазин на Министерството на финансите. И защо? Защото техниците не могат да носят и касови апарат. Директното становище. Ето виждате какво е положението. Крият се естествено и не желаят да дадат отговор. Но ние сме ги засилили къде? Към прокуратурата има твърде достатъчно данни и основания за това, че е наличие престъпление от общ характер във връзка с тежко престъпление данъчно. Защо? Защото Топлофикация Враца ги извършва тези дейности по издаване на касови бележки и подмяна на топомерите във връзка с масова услуга. Това не е някакъв мой индивидуален проблем, казваш нещо да съм направил и да валидно само за мен. Проблемът е, че това е масово и е много ясно, че има твърде вероятно недеклариране, невнасяне на данъци в размер на 3000 лева, за да стане от административно нарушение данъчно към такова за престъпление от общ характер. Сега чакаме да видим прокуратурата какво ще каже, по-специално окръжно дали ще се задействат да поискат разкриване на данъчна и осигурителна информация от данъчните. И тук с това писам, защото нищо не казва данъчните, какво е станало. Има ли престъпление или няма. Така си замълчават удобно. Тук писмено. Да обърнем, какво писмено да се обръщаме повече от това, като те предъвкат проблема. Те не казват нищо кога съм аз дал парите, кога ми е издадена касов бон, как са учели тази касова
книга, след като приемат, издават касова бележка, без да получават плащане в момента в брой. И те, данъчните са го написали. Тук го написаха, ама не смееха нищо да напишат за А1 и за Z на 5. Там пълно прикриване, ама чудна работа. Аз мислех, че и топлофикация ще прикрият. Какво стана, не знам. Ще видим. Следете нещата. Има какво да разберете със сигурност. Това е за сега.